Každá. Zaraď, no. Máš to scoutiť od tú chrastu. Máš to prvok ten mortov? Dáš mi, že ty si ma. Tak na prvok, tak, tak. A to je pial. Všetce. Á, gore go ukazatelia, čo ale je to kaš... Môže da si grozen, no za svetka na to asi to... Ďakujem, ďakujem. Ďakujem, Dobre. Traktam go. A kritikal sa ovo da vraj. Koľko vrame? To po brzu z mena nemohu na signál, je pač si bača to po. Begaj, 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 či 262 za tebe. Až je, podpadaj sa. Cigare matka. Ах, как ты мог уцелять один танк, бля, чувак, устал, э? Да, да. Има брей. Маша на минута. 3 секунды. У меня споры получи. Да просто же брусти. Ja, no, to pomysle, to je majko.
това по изстрел. Але опарва ще го бъде. Късно му бъде. Сале опарва ще го бъде. Два. Четири. А ти играеш ли за капане? Не. Тогава... Там държим Гойко. Вие измеряхте, аз тогава почнах да ги бия. Просто не ще да си даваш крафта за мене. О, ти беше от другата страна, брат. Трябваш ли лица? Идеално. Идеш ли при нас в кона, или? Не знам, човек. Аз още не знам дали ми се играе. Ай, фанем полето. Сигурен ли си? Да. Не много смело, стойте зад мене, само и стрелите, аз ще ги усветявам. Там беше преди малко. Не, плътно в ляво. Така е. Не, аз сам не си стана. А, не. Давай. Hey, wake up. Тук не е това, което беше. Останах 2 стрела от това. Стрелям отгоре. Леопарда ми отляло някъде. Леопарда е отляво. Ми да, там е някъде. Танкове в нашата база. Да, като презаредаш, оправиш, гледайте ли, опърт.
паралът от Стив Паста. И те го пазят, бе. Кой го пазят? Слези направо долу да разгледи, да ми следваш. Нямаше как човек, премерил ма. Не се е премерил. А, не има. Тук горе има нещо вдясно. Да върнем да държим капа ли, кога време? Не ми трябва кюла, не. А. Като гледам как се развива битката, брат. Беди, загуби на мен интересуват се какви ме върши. Как целият отбор да измре, на мен трябва кюб. Бойко, Т-30-ката ми се открива тук. Защо ма заеба тук? А, Бойко, стигай, човек. А, абе. Слизам долу, да сте ли горе? Благодаря, следите долу. Трябва да дойдат индианата с тази флетския танкове. Добре, стой прикривай тога. Когато ми дойдат трима, свърша патроните. Как да му вреднеш на това или не? Ама след 3 секунди, 2. Давай. Баунс. Кой си е? Как се прикриват камъните на места, лето ни отгоре?